Ами, освен че сме в неделята на слепия, сме и след празниците на 24 май, или както е добре да ги наричам едните на свети братя Кирил и Методий. И аз с голяма радост слушах и с ентусиазма, който беше обладал цялата ни нация, говореше се за нашата писменост, за нашата култура, за това, че тази писменост ни е направила европейска страна, но някакси по-малко се говореше като за свещеното писание. А ние, казвам го и на студентите винаги, когато видим иконата на свети братя Кирил и Методий, ги виждаме, че те носят един ръкопис. И този ръкопис, ако се вгледаме в него, ще прочетем, че в началото бе Словото. И този ръкопис не е нищо друго, освен първото Евангелие или първото евангелско четиво от така нареченото изборно Евангелие, което служи за богослужебна употреба на свещениците. И всъщност акцента или значението на тази, или както и модерно си говори, херменевтиката на тази икона, иска да ни покаже, че всъщност те са превели свещеното писание и най-вече Светото Евангелие. Така че добрата новина или добрата вест идва на света чрез Христос, а за нас, славяните, чрез светите братя Кирил и Методий. Така че ние сме в едно време на свещеното писание или за празнуването на свещеното писание. И може би, наистина, това е седмицата, която ни дели от просветата и от провиждането до слепотата на слепия човек или на слепия. И е време, което е подходящо да си говорим за свещеното писание. А то определено е една книга с много дълга история. Дори ако говорим за нашите човешки измерения, тя е най-старата книга. И в този смисъл има и най-старата книга, има и най-интересна история. За нас, българите, безспорно всичко започва с тези братя Кирил и Методий. Имаме едно доста бурно начало, при което става дума за превода на цялото свещено писание. После имаме периоди на леки затихвания, дори на оскъдица от към свещени текстове, поради факта, че сме под турско робство, до момента, в който в началото на 19 век се осъзнава необходимостта да имаме свещено писание на български язик. И тук е много важно да споменем една личност, това е отец Йоан Фетрилски, който с помощта на Световното библейско дружество изготвя един превод 40-те години на 19 век, който е един опит, макар и не първи, защото преди него има още няколко други издания, но един опит, който е успешен. За да стигнем до 1871 година, да излезе така наречената Славейкова библия или Цариградска библия, един текст, който е в употреба и до ден днешен при нашите братя протестанти в България. Славейковата библия, тя се нарича така, защото самият Славейков е редактор на текста, една книга, която определено оставя много сериозни следи в културата ни. Пак казвам, тя е в употреба и до ден днешен, макар и ревизирани нейни издания в протестантските общности. И за да стигнем до този текст, който е свързан с превода на Светия Синод, една инициатива, която трябва да благодарим най-вече, освен на Светия Синод, на Варненски митрополит Симеон. В рамките на 20 на години след освобождението се подготвя този превод на Библията. Естествено, не това издание, но този текст. И той 25-та година става факт. След това преживява няколко преиздавания, 80-те години една сериозна ревизия заради различните остарели думи. И в началото на 1990-та година, 1993-та година, започва един проект на световните библейски дружества, който се осъществява с помощта на преподаватели от Богословския факултет, който проект има за цел да роди един нов превод, който нов превод трябва да бъде четим и достъпен за широката аудитория в България. В периода 1994 година, 2013 година беше осъществен този превод в двете му части Стария и Нов Завет, като Новия Завет е правен от гръцкият оригинал, а Стария Завет е направен от тази книга. Това е оригиналът на еврейски език, известен като Библия Хебрайка, Штутгарт Тензия, едно издателство на Библейски институт в Штутгарт. Така че, в крайна сметка, този превод, последният, който е от 2013 година, тогава беше представен за първи път и той е написан на един съвременен български език,
Кои са хората, участвали в превода на Библията? Имаме един консултант, който е от Световните библейски дружества и към него е прибавена група преподаватели от Богословския факултет. Това са, за съжаление, някои вече от тях не са между нас. Това е професор Славчо Вълчанов, който беше дългогодишен говорител на преводаческата комисия, както и неговата съпруга госпожа Иванка Слава, която пък беше секретар на библейското дружество и човека, който технически обработваше текстовете. Към тях трябва да прибавим непременно един от най-големите познавачи на библейския текст, отец професор Николай Шиваров, познавача на Новия Завет и на гръцки език професор Иван Желев и от младото поколение вече тези, които все още сме действащи в Богословския факултет, сегашният професор, голям доктор Емил Трайчев и моя Милос, който се включи като млад асистент 2000-та година, като аз съм се занимавал само с Старозаветната част, защото това е моята област на занимание. Това са и винаги към тази група е имал един представител от БАН, който е следял за чистотата на български език. Преди, в най-ранните години, това беше доцент Стефан Кожухаров, Царство му небесно, един великолепен човек, славист, богослов, а в последните години беше професор Светлина Николова. А кое налага да има нов превод? Само това, че езика е се е променил за тия 50 години? То това е най-важното. Промяната на език. В текстът от 25-та година има думи, които не говорят нищо на съвременния читател. Капуни, заворки и други такива, които... Какво наистина... значи капуни и заворки? Капуни е кантар, везна, има едни много стари паланси или в различните области на България по различен начин. Заворките са пък се нещо съвсем непознато за нас. Това си, когато имаме зидария без колони, ъгловите тухли или камъни се хващат с едни метални скоби. Тези скоби се наричат заворки. Това, което човек го среща в текст, естествено, че нищо не му говори. Също така, една неперфектна последователност при превода на хибраизми. Курбан, амин, думи, които по принцип смятаме, че знаем какво означават. Но да, всеки е ял, вероятно, курбан, но надали или малка част от хората знаят, че думата курбан всъщност участва, означава жертва, жертвоприношение. Тоест, този тип думи също будят недоумение. Когато се превежда Библията поради спецификата, че това е една много дебела книга, се избягва бележки по черта, защото това увеличава обема още повече. Както и речник. И това принуждава преводача да бъде максимално точен и ясен в текста, за да не му се налага да прави тези препратки от подчерта или където и да няма значение. В този смисъл консултатите бяха абсолютно категорични, че нямаме право на това нещо. Същевременно, това, което е типично за нас е, че ние имаме една библейска традиция, основана върху Септуагинта. Това е гръцкия текст. Същевременно сега искаме да направим превод на еврейската част, тази завет от еврейския. Имаме една традиция, която искаме все пак да я отразим, защото тя е традицията на църквата. Така че в новия текст сме си позволили бележки по черта, където има разминаване между масоретският, еврейския текст и септуагинта. И в текста даваме еврейски, но по черта даваме септуагинта, който е традиционният текст за нас. Освен всичко това, библистиката, науката, която се занимава свещеното писание, се развива. По проста причина, че в нейната група от пропедевтични дисциплини влиза библейската археология. Тоест, ние имаме артефакти, които се появяват периодично някъде. Отразяваме познанието от тези артефакти. Тоест, когато е излязъл този превод, 25-та година, нямаме още кумарански ръкописи. С наша дата имаме вече кумарански ръкописи от средата на миналия век, които дават съвсем друга светлина върху текстовете на свещеното писание. И всичко това ние сме го отразили в новия превод. Тоест, познанието, усъвършенстването на знанието, което имаме и то, което се е случило в рамките на 100 години, е всъщност разликата между тази Библия и тази Библия. Има ли някакви минуси новия превод? Всяка църква си има текстус рецептус. Това е текст, който се съобразява самата църква. Текстус, рецептус. За Българска православна църква, това е превод от 25-та година. Стар, млад, хубав, лош, това е текстус, рецептус. Молитвеният живот, богослужебният живот е изграден върху този текст. Тази Библия, новата, тя няма претенции да бъде текстус, рецептус на Българска православна църква.